Как да успеем? Изучаването на език изисква отдаденост. Много често ние виждаме крайната цел, която си поставяме и не си даваме сметка или поне не сме много наясно как да стигнем до нея. Много от учащите започват изучаването на втори език, защото се нуждаят от него като средство. Средство, което се налага вследствие от динамичния живот, работа, среда. Целта изпъква пред нас, но процесът на достигане до нея някак си остава на заден план. Как да придобием умението да говорим чужд език? Важно е да градим паралелна увереност в основните аспекти на изучаване на езика, а именно да разбираме и да се изразяваме добре. Ние трябва да сме търпеливи и постоянни. Давам си сметка, че искаме да постигаме целите си бързо. Важна е целта, но за да имаме успех, усилията трябва да дойдат от нас. Твърдя, че не можем да си купим знания или умения. Можем да платим за ноу-хау. Учителят ще ни покаже как, но ние трябва да положим усилия да се научим. Тук идва ролята на добрите учители, на тези, които обичат това, което правят. Те ще ни въвлекат в този процес и ще ни водят. Те ще ни покажат как да учим и да напредваме. В кабината са преподавателите, които ще отговорят на това. Кабината ще ви даде изключителна интензивност. Занимание всеки ден. В кабината вие ще говорите чужд език.